Мисля, че маркетинга ме е накарал. Явно маркетинга е добър. Виждал съм доста реклами, може би добри мнения и това ме е накарал да започна да посещавам клиниката. Болка не съм изпитвал. Доктора през абсолютно цялото време ми казваше, нали, сега може да усетиш болка, приготви се, ако има нещо, вдигни се ръката, доста внимателно отношение, така че нямам забележки. По-скоро съм някъде около средата. Предстоят ми още толкова манипулации, колкото съм имал до момента. С няколко думи, по-скоро една дума ми идва на ум, но тя обобщава цялото ми мнение, професионалисти. Всичко, както виждаме, на доста високо ниво, с много добро отношение към клиента.